Yo, check, yo. Check. Августом цел е пака. Дали унищожихме създателя и сега създаваме унищожителя. От тавени ученик винаги засечва учителя. Раждаме се равния, после решаваме кои са пьонки. Качим с три сгради и се възхищаваме на купчина отломки. Окупация без да падат бомби. Цивилизацията е филм със саундтрак от рънкащи окови. Приглъщайки сълзи да ги превръщаме в отровни. Приглъщаме стени, които още ни държат свободни. Хипотеза има за всичко и сме пълни с теории. Никога не е лично, обаче винаги се брои. Какви закони тук едва взимат за вой? Ма взимат за води, бати парализирания ходи. Армия за кво ли ни шо? Телевизора говори. Доволни шо свалят акциза на любимите ни алкохолен. Приели за нормални неща, така тревожни. Виждаме ги в детайл и все пак бабичко си ходим. Малко заспали. Газа на скречовете. Кодове. Китове. Неща. Кодове криптирани, изписани в конзолата. Модове заслукали дълбоко в основата. Обръщат условията, поглъщат русалки лопвата. С кеф ролята да бъдат упаковка. Там, в зоната, никога не рециклират. На безкрайните полета никой не те намира. Там, вятъра събира всичките буклуци. На мястото тежат си само слепналите буци. Спирката им е накрая в разкази от криптата. Тихо сбирката си трябва да оформя сбирката. Преходната приказка от бучето до призрака. Приземяващи се челно в тедрата на извора. Нервака изрода, с изумруди в изблика. Будим ви за изгрева, във вас е избора. Первасната улица, прилива настъпва. От терасата се вижда, няма да се отдръпне. Няма как да се отдръпне хора. Само напред. Окей. Реалността бачка на франчайз. Бедността с мечта за хай-фай. Срещах любовта, докато крача към Райфайзен. Чух да казва трудолюбци, по-добре си трайте. Че утре всичките ще бъдем газра Байден. Ракия подкладне е перспектива, докато не падне. Мъртви под масата още в 3 без 20. И в деня няма плана, трябва да е ясен. Да стигнем по-далече от Армстронг. Не просто Фридтьоф Нансен. Когато завладем и други планети, да напреодолем зависимостта към бактоти и монети. Роботи в ковчези, хипохондрици в спешно отделени. В ръка с психотропни и пепси. Аз съм Нърв. Аз съм Пръвката. Надявам се, че това, което чухте ви е харесало. Искам отново да извикате за Uncle Billy.